Знам, че е много гот да сте двама, само че за първи път в телевизионния ефир ще имаме удоволствието да направим интервю с Благовест и Светослав Аргиров по-отделно. До сега никой не е правил интервю по този начин с нас, винаги сме били заедно и ми е интересно как ще стане. Според мен е различно, защото когато даваме заедно интервю, все пак се съобразяваме кой какво да каже, редуваме се, докато тук мога аз да импровизирам и да разчитам единствено и само на себе си. Истина ли е, че понякога бъркат имената ви? Да, истина е. Много от хората нас не смятат за един човек. А вие Благовест или Светослав сте? Аз съм Светослав. Мисля, че съм Благовест. Кой е Чачо и кой е Гечо? Благовест, т.е. аз съм Гечо. Аз съм Чачо. Светослав е Чачо, Благовест е Гечо. Светослав е Чачо. Какви деца бяхте? Нормални деца. Добри деца. Кой беше по-успешен в училище? А, и двамата бяхме пълно отличници. Мисля, че бяхме еднакви. Класическа музика или диско? Моята мечта беше класическата музика до 22 години, след това поп-музиката наделя. За мен лоша музика няма. Кой е най-големият връх в кариерата ви? Е, безспорно, това, което направихме с брат ми като братя Аргирови. Мисля, че обичта на публиката. И двамата сте любители на спорта. Левски или ЦСКА? Левски. Дядо ми беше голям почитател на Левски, даже казва, че Жаклин Кенеди убила мъжа си, за да се ожени за Гунди. Аз не знам защо, просто естествено винаги съм бил от ЦСКА. Жената с главно жа във вашия живот? Жената с главно жа, абсолютно без конкуренция, жена ми Кристин, моята съпруга. Готе да сте двама или по-отделно? Абе, готе да сме двама, хубаво е човек да знае, че има един близък човек до себе си, на който може да разчита във всеки един момент. Според мен е да сме двама. След 40 години на сцена, за какво мечтаете? За здраве. Мечтаем всичко това да продължи. Само преди броени дни излезе вашата биографична книга, която носи името Готе да сме двама. Как се роди идеята да разкриете живота си пред Йордан Георгиев? Той е човека, който най-добре ни познава, с който сме приятели и който смятаме, че пише увлекателно. Затова му се доверихме. Идеята беше изцяло на Данчо Георгиев. Той е свидетел на голяма част от нашия живот, след като станахме популярни. И общо взето, според мен, беше съвсем естествено решението да направим тази книга с него. Посвещавате книгата на мама Василка и татко Аргир, вашите родители. На какво ви научиха те? Те бяха едни прекрасни хора. Научиха ни на много труд. Никога да не се предаваме и да сме почтенни. Това са най-важните неща, които ни научиха. И може би кариерата ни го доказва, защото винаги сме се стремяли да сме много трудолюбиви, много дисциплинирани и да не се предаваме. Друго, което нашите родители са научили, е да бъдем честни и да мразим двуличието. Това са качества, за които съм им много благодарен. Споменахте, че сте много различни, но в същото време казвате, че и се допълвате. Всъщност, кои са най-големите прилики между вас и кои са най-големите разлики? Най-големите прилики, според мен, са физическите прилики. Въпреки, че вече в последно време така и физически не си приличаме чак толкова много. О, ние сме много различни. Приликата ни е, може би, че и двамата сме много амбициозни, не се предаваме и борим се до край. Не се отчаиваме също.
Аз бих казал, че съм по-амбициозен, по-трудолюбив от него. Той в някои неща е по-надарен, много по-добър певец от мене. Така че разликите са, той обича да е център на внимание, обича да е на преден план, докато аз съм по-така, по-затворен. Ето ви една комбинация печеливша. И се връщам на най-новия ви проект, който е заедно с Тони Димитрова, и ви питам, вървите ли наистина срещу вятъра? Надявам се вятъра да е попътен, защото тази песен според мен е стана. Много исках да напиша такава песен и мисля, че успях. Всъщност, да си кажа право, такъв тип песен написах, защото исках да е с Тони Димитрова. Наша голяма приятелка. Тя е прекрасна. Много я обичаме.